Здравейте хора, днеска с моя приятел Еди и Иво, както аз съм се кръстал циската, да се казва Иво БГ, а тук просто, нали, както си е Еди. Това ми са героите. Имам тези герои. Между другото пуснаха Аш, това е много яко. Имам Нани на 9, Рико и там ми се падна Санди от Legendary. Ей, сега ще го взема. Какой? Чай ми първо арената. Охо, ще му кажа да взема. Да вземе Мелади. Ще му кажа да вземе Мелади. Ама Иво не Еди. Добре, пък сега на Еди ще му кажа. Еди няма да вземе. Аз взема бърз, аз ще бъра с Спайк май. Така мисля. Да. Аз ще му кажа да вземе това. Къде е Динамайк? Аз ще му кажа на Еди да вземе Динамайк. Ето и ще има този пин. Сега Еди ще вземе това. И почваме да играем. Аз съм 7734 купи, ако може би видяхте. Между другото, мога да се включа за няколко секунди, за 1-2 минути съботата, защото аз, Еди и още едно момченце ще ходим на басейн и на село в тях, защото той ми е приятел, пък той има двама братя. Еди и Виктор, всички ме викам Еди, Виките. Малко се обърках, че... не. Тук е много не видях. Гледах спалато и Мелодито. Добре, давайте. Кой бе, говоря? Между другото, този тет се казва Иво БГ. Той от предишния ми клип, той направи звука. И той беше, ми показах пълната крака и телефона му. После може да ви покажа на двамата акаунтите по принцип. Ако може. Ама въпросът е, че Спайка не е за тази арена. И да. Аз се науча. Умирам. Умираме. Не, то пък Динамайка ще ме разкатай. Айде, умирай ти, бе! Айде, умирай, бе! Дупал! Умирай! Ах, шиванта Пайпър! Не! Тук вече няма. Оп! Брут! Туф! Няма да мога да църна! Вижте как ме дразни шибаната Пайпър! Оп. Само да не ме цапни. Това е проблема. Да не ме цапни. Аз съм малко кривичък. Айде бе. Направих играта. Аз съм права. Ето 7 купи шибани. Между другото, скоро ще ставам 8К. И почти съм събрал за Пайпър. Драго, няма да играя с Драго. Ако се питате, що ми е на руски, защото го разбирам, питайте с кой да събирам. На 100% са почти всички ще напишат Пайпър. Защото аз естествено, че него ще взема. Човека. Еди тук пише на това. Между другото, аз съм на 11. Иво е на 12. Еди е на 7, не, на 6, а пък Викито е на 3 или не, на 4-5 години. Викито. Много са сладки, мога да ви го покажа, но няма да ви покажа тъй направо. Ще ги питам тях. Просто, нали ще кажа на Еди, искаш ли това да покажа на хората, че ще може пък да направи нещо яко тук. Или поне мога да му кажа друго.
А пък на Еди ще му кажа, Еди, искаш ли много хора да те видят и да видят, че си известен и да си богат? Не знам точно. Иво трябва да го измисля. Аз да знам дали ще го измисля. Обаче аз преди нямаше да говоря толкова много, защото Иво ми каза, че по-добре да говоря. Не, бягай. Еди, бягай. Еди, бягай. Човека остара носем кръв. А не, Иво, бягай, ще бъде мърц, ще бъде мърц. Като на мен най-много мъдър. Опа. Бягай, Иво. Човека играе както е. Знае как да играе с мелоди, той около колко песния? 15-16 ранг там някъде. Или май, да. 15 ранки. Каза, гледа, май пак ще умрам. Новия кепин пусна. Не да го снимам. Между другото, после ще това акаунта на двамата след тази игра. И комбити и най-много кой ранг имат. Ами да. Загубихме. Аз загубихме още 4 купи. Добре, ето ги на двамата профилите. Ето го на IvoBG. 13-15 де. Тази си има Леончик. Има Горделиус между другото. Ето ме е на 16. Джанет, Гром. И сега на Еди. 14к. 26, 2 пъти 26 код и това. Шели, това му са героите. И те двамата много манирят. Сега ще взема Мартис. О, забравя, че не мога да взема Мартис. Ще вземам... Ще взема Емс. И почваме да играем. Между другото, този клип мога да отварям Stardrop и човека Митик. Да, Митик лига. Въпросът е, че нямаше бъде гаджет през стените. Е, това е гадното. Има още едно гадно. Не. Другата игра 100% взимам Дина Майка, но Дина Майк ми е 19 ранг. И има страх да не умра. Въпросът е, че с Емс не мога да играя. Защо мене, бе, човек? Брат, защото един има 15к, другия има 14, аз съм 13. Аз съм 3 профила. Както би трябвало. Аз викам на Иво. Между другото, Иво ми го направи този акаунт. Гадно, че загубихме. Иво ми направи този акаунт. Нали, върна ми го. Това ми беше най-първи акаунт в самия телефон. Аз съм написал Galaxy A23. И това ми е първи акаунт, както си селих Brawl Stars. Обаче го загубих. Влязох на Живко Pro, така ми беше най-първия от предишните акаунт, телефони, от моторолата ми, която зумваше 30 и можеше да такова, като те раздрусаш и можеше да такова, да се пуска светкавицата. Не, какво ти бързо умиране? Малко бончик. Това му са трите акаунти. Да. Късметлията, само ЦСК и Живко Про. Това са купите. Въпросът е да ще играем. Дай ще предложа това. 5 в 5. Охо, добре бе. Ранг е най-доброто. Тук взимам Едгар, не ме интересува. Това са ги ромби между другото на ранкет. На другия ми телефон са 12. Значи на този акаунт са ми 5. На най-много купи са 12, пък там моя тест се пише Живко е право. Има чеба на Нани. Митик. Оня деца казва Живко е про. Та имам 3, Бея, Шеле, Дарио. Да.
Ще бъда на качество знание. Бим, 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 бим. Въпросът е, че на мен ще ме отстрелят. Ще ми разбият чебраната глава. Не ме човек, не разбирам. Ай, гласа ми е много различен. Значи, като не снимам, гласа ми е по-добре. Айде, убих кот. Майка му. Не бе, човек, само губя. Ще маха ми май еджи. Ама нищо, той да се включи в клипа. Не е, че заради него просто нещо в май става. Те сме, че говоря. Опа, и няма скачам, защото че ма убият. Както винаги. Скам. Не ме уби. What the fuck is that, човек? What the fuck? Какъв ти пит... да, сках. Пуснаха и този. Ще игра с Нали. Няма да каним други хора. Тримата сме, там който се падне. 11 000, 11 блинга, я видя някой скинче. Много искам тос. Между другото, в друг акаунт имаме и тос. Скин ми се пада от Legendary Star Drop. Ми се падна скина. Рокия. От хора направо. Вече нямам викам здравейте хора или какво става хора. И няма да ви кажа вече като свършвам клипа. И това беше от мен или чао или чао хора. Няма да това, като акаунтът ми вече няма се казва Живко Георгиев, въпросът е, че ще се казва BG Pro. И като започва клипа ще викам и какво става, менят се ви отново сте с BG Pro. А като завършва и това всичко от мен, бъдете здрави. Живи здрави. Това ще е моето интро. Не знам точно интро ли е, какво е. Ама Едгар, айде да ми скочи! Айде, остана. Ще спалне. Чакай, ще му уби. What the fuck? Дупак. Тик. Пумпак. Гром. Гром ще му уби. Хора. Опа. Не бе. Ще се върна, когато стане нещо. Те буквално почнахме играта. Обърнаха за няколко секунди. Разбиха се, Едгар ще май ще му скача. Да, но не. То ще му скочи, май ще Едгар ще го уби. Зависи кой колко кръв има. Не. Чек, бърдай. Не ме. Убиш това. Ако беше на куп... И айде хор... Аз свърнах така, аз съм малко, свърнах аз. И чао хора, това беше от мене и бъдете живи здрави.